Здравейте, приятели на канала Стът на батката YouTube. Днеска е петък, времето е много добро. Ние сме отново на Битака в Търговище. Да разгледаме какви стоки има още. Летящи отбор, мишка плъх, картица, сляпо куче. Метна промоция, букет. Реколта 23-та. Каква цена е гледа? Мед, дороги мои подписчики, стоят в България 10 лева. Это 5 евро, если разделить на 2, это получается 5 евро. Домашний мед. От какой меда? Букет. Это цветочный мед. Так, что продаем мы здесь? Капканы для крысы и от клещей, отрава. В этом году очень много клещей было, потому что очень много дождей было. Още не си го продал ти кой лова? Здрасти. Пак хубави колета имаме тук. Аз не търся нищо. Аз имам в гаража поне 10. Нали ти казах каква му е цената? Питаш, ама казах ти. Ето един Скот, американско колело. И така, приятели, нашата разходка приключва почти. Остана ни една редичка да разгледаме. Здравейте! Вижте какви хубави неща се продават на нашия Битак. Ето какви играчки, роботи. Точно от входа, като влезете, ако нещо ви е харесало. Ето Bosch инструменти. И едно хубаво колело има тук. Да видим каква марка е. Без акумулатор. Мотора отпреди. Много оригинални инструменти. На Хилти инструменти. Който го интересува, да идва и да купува. Здравейте! Това колко, каква му е цената? Не, това... Не, той не е водостройка. Пръсмукачка, професионална на Хилти. Строителна. Виждал съм такива, ама тъс е като самолет направена. Каква цена е? 800. Предполагам цената е сигурно. Предполагам цената е 1000 евро сигурно нова. А тук ще я вземете на половин цена и е вечна. Успех с продажбите. И така нататък да продължим. И продал си на немската стока, си я продал и свършил си я. Ама знаеш какво да донесеш от Германия? Виж тук жените ги завърташ. Герданчета. Имаш един хубав гювеч там. Да, има. Каква цена е този гювеч, този големия с капака? 5 лева.
Какво направи 5 лева? Ти знаеш колко струва магазина този? Знам, знам. Мале, страхотна цена. Да, страхотно. Ние сме страхотни тук. Страхотна цена, приятели, 5 лева глинена грич, да си правиш, да си правиш. Абе това на глинено гърне какво му е? Боб да си правиш него. Боб, яхния, всичко. Абе той боба стана 6 лева и не знам, че... Какво да вземаш? Месо ли да вземаш, боб ли да вземаш вече? По една шепичка ще слагаш. Ти ма смая с тази цена, значи като се върна, може, понеже си по-близо до изхода, тук можеш да го наравя това геч. Ако не ми го даде жената в главата. Защото аз имам един. Аз мога да го купувах такъв към 30 лева го купувах. Ама те не го ползваме, те сме го такова заврели вкъщи. Ама моя е още по-голям, аз ще да го купувам заради един заек да готвя, голям заек. Те, както карах буса, един заек като ми скочи, ама голям на разгаз там, на вълчите ями. Като го удрах 4 кг и половина. Отива в магазина, долу беше 35 лева гювече, викам, ще го правя гювече. Заека. Удрах го 4 кг и половина, че му отчупих краката, едва го събрах. Дърт заек беше. О, Димич. Снимам бе, чакай ти снимам антиките, да. Вече те съм аз. Ето хубави часовници. Колко са един от тези часовници? Зависи от клиента. Добре, то Сонзи, кажи сега. Аз съм клиент. Имам 300, имам 200, Така е, това кажи, защото някой ако го хареса, може да намери и да дойде да го вземе. Да. Страхотни антични часовници. Само за колекционери. Айде, Димич, успех! Маша и медведь картини. Руски харпун имаш тук? Да, Руски харпун. И аз имах едно време такъв. Продължаваме нататък и още не ми изляза моята стока. Не знам дали ще отида с тук вече за 5 лева. Да. Ще си бъде боб в него. Фотоволтаични лампи с акумулатори. Как са? Излизам, аз приключих вече. Излизам от битака и отивам към магазина. После мини да пим по едно кафе. Що? Няма да ходим за риба. Значи обадим се. Аз така отивам до магазина да видя какво става. Ето яките, всичко е по 5 лева, промоция.
Всеки пакет на покрет. Олекотени завивки 5 лева. Подстаканники. Добра работа. Добра работа. Другия път. И така, приятели, нашата обиколка почти приключва. Kapadım. Ben birinci koşu yapacağım. Ben birinci. Нищо не съм купил. И сега бисефте съм днеска, бисефте. Май ще видим сега гюеча. Я да видим гюечет сега. Ой. Hey. Аз 100% си знам хората каква работа ще свършат. Не ми хареса, някакви поканителники ми се появиха там, ми се видяха. Скоби затеглени. Може да намерите такива скоби, всякакви затеглени. Здрасти! И солна лампа. Каква цена е солната лампа? 15 лева. Да, виждам го, да. Немско? И шелепни?
Без цвете ще си изляза днеска. Кое? Чудя се какво да си купя, вече съм на изхода. Там долу кебабчета има. Те са там горе кебабчета. Баш там са кебабчета. Те от тук ги носят там. Абе имаше и цанги за стягане, ама това не са при вас. Güzel de sağ ol. Cemal öyle bir şey. Шефе, ще извиняваш, мен не ме снимам. Не, то снимайте. Где снимам моите Сергей нататък? Ти не си ми гледал виждаш, че никога не съм снимал. Никога не снимам лица. Пари на то нататък. Добре. И така битака приключва, някои даже се събират вече. Нищо не съм си купил за сега. Сега като видях тия щепсели, се сетих, че ми трябва един щепсел за вкъщи, обаче те не са наш стандарт. Да, английски. Английски. Абе, взимай сега, голяма виж. Öyle bak yerine. Bunlar olacak ya. Hem de. Ya sevok ama o golemi. Не, аз стапка наливна, тук няма наливна. Не. Добре, нищо не съм си купил още. Скъпи приятели, нищо не съм пазарувал. Правя едно последно кръгче насам да видя нещо. Трябва да се запиша. Тук не съм идвал да видя. Инструменти има всякакви.
Ау! Ти какви пари струва това? Ти колко струва това? Пет лева става ли? Не, ти стойка обикновена ти. Дай 5 лева вземи, дай. Добре, чакай, мога да купя още нещо. Щом такива хубави цени предлагате. Да. Мерси за отстъпката. На кого е стоката? На тебе ли да дам парите? Заповядай. Халал от парите. И така, приятели, ето е заветната покупка. За 5 лева, искаха 10 лева, споделихме се за 5 лева. Това е устройство с батерии отдолу, което следи човека или се казва TikTok стойка. Още работи с приложение. Трябва да знаете приложението, ето тук отдолу. Към самия телефон. И излизаме от битака, приятели, най-после с заветната покупка. Похарчихме само 5 лева. Тази стойка имам аз. В принцип струва 20 евро. 40 лева не е много скъпа. И тук няма гаранция дали работи или не работи, защото тук е всичко на двигатели за следението. И така, приятели, ако ви харесало видеото, канала Светът на батката от Търговище, слагайте лайкове, ако искате може да напишете някой коментар. Това е тук от снощния дъжд, който падна. И ние приключваме от битака Търговище, който се намира на улица Скопие. Довиждане до следващите ми видеа.